Добро утро, дами! Щастлив съм да ви видя отново. Вече сме на лекция номер 4 от първи модул фундаментални въпроси. Продължаваме с обсъждането на основните принципи в хомеопатията, като днес темите ще бъдат принцип за единственото лекарство, принцип на минималната доза и законите за излекуването или законите на Херинг. Започваме с принцип на единственото лекарство. Един от доста обсъжданите въпроси, когато стане дума за хомеопатия. Надявам се след тази лекция в начина ви на разсъждение, ако изобщо имате нужда от нещо такова, да има много повече подреденост и много повече отговори, отколкото въпроси. Като говорим за хомеопатия, аз бих искал да ви попитам, играли ли сте някога голф? Аз самия не съм улавял стик. Разчитам на информацията си за голфа от това, което съм виждал по телевизията, но общо взето, може би и скуката идва от там, че в голфа целта е проста. Целта е да се изнесе топката от настоящата й позиция до следващата дупка с възможно най-малък брой удари. За да стане играта по-интересна, голфът се играе на игрище изпълнено с препятствия и коварни клопки, които правят трудно или невъзможно вкарването на топката в последната дупка с един единствен удар. Играта на голф е добра метафора на хомеопатичното предписание и на воденето на хомеопатично лечение. В началото топката, която е вашето лекарство, лежи спокойно на прясно окосената трева, точно на мястото, откъдето се вижда панорамата, изобразена на снимка. В далечината се вижда флагът, маркиращ дупката, която е вашата цел. Това е излекуването. Сега трябва да изследваме терена. Виждаме, че отначало има лек склон надолу, далеч дясно има голяма яма, в нея има и пясък, който би затруднил ударение, ако топката попадне в него. Докато придвижваме топката към дупката, отбелязваме и редица други подробности. Дължина на тревата, посока, скорост на вятъра, мокри участъци по почвата и всичко останало, което може да повлияе на траекторията на движение на топката. Виждаме, че дупката е доста далеч. Ще можете ли да вкарате топката в нея с един единствен удар? Ако опитате, трябва да вдигнете топката високо и тогава един порив на вятъра може да я отнесе накъдето се поиска. Ако пък решите да играете по-ниско, ударът ви не може да стигне твърде далеч. Има много различни подходи и стратегии за достигане на дупката. Може да изберете да играете на сигурно, да се придържате в ляво, за да избегнете ямите, да опитате да стигнете до добра междинна точка, откъдето да отправите сигурен точен удар към флага, който маркира дупката. В този случай, това е случаят примерно изобразен с жълтите стрелки, в този случай ще се отлепете от земята само за кратко. През повечето време топката се търкаля по трева. Може обаче да се почувствате уверени, че сте преценили правилно вятъра, да изчакате подходящия момент и с едно уверено движение да изпратите топката високо и надалеч. От началната си позиция имате много добър изглед към цялото игрище, който може и да изгубите, когато слезете по-надолу. Използвайте всичките си сетива и въображения в избора на траектория. Бъдете креативни. Не си измисляйте сами спънки и задръжки. В тази игра няма грешен отговор. Стига да сте готови да виждате във всеки отделен момент точно какво правите и какво става. Стига да сте готови да трупате собствен опит. Усетете тръпката на първоначалната скорост на удара си. Вижте кога и къде топката отново докосва тревата и търкаляйки се в нея бавно забавя скоростта си, докато накрая малка издотинка спре хода й. От тази нова позиция, на края на жълтата стрелка примерно, всичко вече изглежда доста по-различно.
Околният терен е различен, препятствията са различни, погледът ви към дупката е различен, но поне се надяваме дистанцията до нея да е станала по-малка. Налага се да направите още един удар, който ще доведе топката много по-близо до дупката или направо в нея. Вашите опит и умения са тези, които определят колко удара ще са ви необходими. Но, когато вие знаете какво правите, ще достигнете крайната цел. Сега нека излезем за малко от голф игрището, за да се върнем на него малко по-късно. Нова ситуация. Пациент отива на хомеопат. Хомеопатът предписва лекарство и пациента е излекуван. Случай е приключен. Такива неща се случват, но те далеч не са често явление. Другият вариант се среща много по-често. Варианта, при който хомеопатът предписва няколко лекарства, едно след друго, докато пациентът не се излекува. Тук не говорим за ситуацията, при която е предписано погрешно лекарство и предписващия просто прави поредица от опити да налучка правилното лекарство. Имам предвид ситуация, при която първото лекарство е помогнало на пациента до някъде, а следващото предписание предвижда случая по-нататък в правилната посока. Както виждате на схемата, правилната посока не винаги следва една директна линия. Това поредно правилно предписание бива последвано от друго лекарство и така до излекуването. Тоест, пациентът получава повече от едно лекарство, но винаги едно след друго, никога едновременно. И лекарството, което пациентът получава, е това, което в момента на снемане на случая покрива най-пълно съвкупността от симптоми. А тъй като съвкупността от симптоми у един пациент в даден момент винаги е една единствена, следва, че и лекарството, което покрива най-пълно съвкупността от симптоми, винаги е едно. Да го погледнем от малко по-различен ъгъл. Класическата хомеопатия разглежда болестта като състояние, т.е. пациентът пребивава в определено състояние. Определено не изглежда много вероятно, защото не би било логично, например, черният дроб, палецът на крака и главата, бидейки части от един и същ организъм, да пребивават в различно състояние. Никой част от организма не може да живее свой собствен живот, отделен от този на организма. Всички части на организма са интегрална, свързана част от цялото, подчинена на организиращото всичко влияние на жизнената сила. Представете си един айсберг. Над водата ние виждаме само части от него, понякога няколко части, които може да изглеждат като различни айсбергчета. Под повърхността обаче винаги съществува друга, обикновено дори по-голяма, в този смисъл по-важна част от айсберга, с която видимите части са свързани. Ние трябва да разглеждаме видимата и невидимата част като части от едно цяло, каквито те са си. Но преди всичко, трябва да допуснем и да приемем, че такава подводна част винаги съществува. Едва тогава нашият подход става холистичен и съответен на реалностите, а не на нашите подозрения, предубеждения и откровени заблуди понякога, независимо от кого те са инспирирани. Горе вдясно на картинката е човек, който насочва вниманието си само към видимите части. Представете си каква картина той изгражда в съзнанието си. Вляво сте вие, които гледате и видимите, и невидимите части. Картината, която вие изграждате, е много по-различна от тази на човечето вдясно. А до неговия поглед, с
разбира се, съжаление трябва да се каже, много често се доближават погледа на конвенционалния лекар. Би могло да се приеме, че високото кръвно налягане у един пациент и ставните болки у друг пациент нямат връзка помежду си. Но ако тези симптоми, същите тези симптоми, са част от картината на един и същ пациент, не може да бъдат разглеждани като отделни и независими един от друг. Нито опорно-двигателният апарат, нито сърдечно-съдовата система са отделни, съществуващи независимо един от друг организми. Пациентът, страдащ от високо кръвно налягане и артрит, пребивава в едно единно болестно състояние, което засяга посочените две системи, както и всичко останало в този организъм. Хомеопатията изисква от нас да свържем болестното състояние с състояние, предизвиквано от специфична субстанция, което е най-близко, най-подобно на болестното състояние. Така ние свързваме едно състояние с друго състояние, резултатът от което може да бъде назначаването на едно и само едно единствено лекарство. В дясно на картинката виждаме 4 лекарствени състояния. Те са много подобни помежду си. Едно от тях обаче е най-подобно на болестното състояние. Кое според вас е лекарственото състояние, което е най-подобно на болестното състояние, изобразено тук? Лекарствено състояние номер 3. Синьото. Защото макар всички лекарствени състояния да са доста близки помежду си, те имат и разлики. В някои случаи тези разлики са дискретни, в някои случаи са видими. Моята задача, част от моите задачи ще бъде именно тази, да ви помогна да намирате разликите между отделните лекарствени състояния, защото на тази база вие ще видите кое от тези лекарствени състояния предполагаеми, т.е. кое от предполагаемите лекарства се доближава в най-голяма степен до болестното състояние. В нашия случай трябва да назначим лекарството, което предизвиква състояние 3. Вие сте абсолютно прави. Хомеопатията не е просто разклонение на конвенционалната медицина, в рамките на което заместваме алопатичните медикаменти с потенцирани лекарства. Най-важната разлика не е в използваните препарати. Разликата е на съвсем друга плоскост. Тя се състои в приемането на факта, че болестта е състояние, а не в подхождането към нея, както един автомонтьор подхожда към ремонта на повреден автомобил. Автомобилът се състои от части на един механизъм, които могат да съществуват самостоятелно